Здравейте и добре дошли в канала на Water Dragon България. Днес, както сте разбрали, продължавам с поредицата Наруто набързо. В това видео ще разберете какво се случва във втори епизод на Наруто. Този епизод е един вид поспокоен и разпускащ. Но нека да не спойлвам и да започваме с видеото. Епизодът започва с Наруто, който си прави снимка за важен документ по странен начин. Bruh, look at this dude. Wait till you see the. No. Точно така прилича на някакъв клоун. Когато отива при Хокагето, той му казва да си направи снимката наново, но Наруто прави секси техник. Тогава идва Конохамару, който прави изненадваща атака на Хокагето. Wait a minute. Who are you? Както може би разбрахте от визията му, неговата изненадваща атака е по-зле от техниките на Наруто в академията. По време на атаката той се спъва и пада. Заедно с него идва и Ебисо, неговия сенсей. Наруто учуден пита кое това хлапе, а Конохамару отговаря, че е внука на Хокагето и че нищо не може да направи. След тези думи Наруто го удря и си тръгва. Ебисо казва на Конохамару, че ако продължават да тренират заедно някой ден, той ще стане Хокаге, но Конохамару не го послушва и тръгва да бяга след Наруто. След като Конохамару настига, Наруто го моли да му стане учител и да го научи на всички техники, които знае. Наруто казва на Конохамару, че преди да научи техниките, трябва да научи какво е чакра. Както знаем, не се е справял добре в академията, следователно и той не знае какво е чакра. За сметка на това Конохамару го очудва и му казва точно какво е. Тук е момента, в който аз мога да разкажа на вас какво е чакра. Чакра е енергията, която помага на нинджите да правят техниките си. След обяснението на Конохамару, Наруто решава да го научи на някоя техника, и то на не която и да е техника, а точно на секси техник. Наруто решава да накара Конохамару да се опита да се преобрази с техниката като някоя рендъм жена от селото. Конохамару се справя много зле и когато жените забелязват какво се опитват да направят, отиват и набиват Наруто. Може би се чудите защо не бият Конохамару, защото е внук на Хокагето. След това сядат да почиват и Наруто му задава въпроса: винаги ли са те пазили така? Тогава Конохамару му отговаря, че иска да стане Хокаге, за да го признаят и да не го възприемат само като внука на Хокагето. После виждаме сцена, в която Хокагето и Ирука си говорят за това, че Наруто не е само лисицата демон. През това време Ебисо намира Наруто и Конохамару. Конохамару успява да направи секси техник, но Ебисо отговаря, че такива тъпи техники не действат на него, и тогава Наруто измисля нова техника и тя е харем техник. Прилага я на Ебисо и го побеждава. След това Конохамару казва на Наруто, че не иска вече да му е учител, а иска да му е райвъл. На български означава съперник, т.е. Конохамару иска двамата с Наруто да се надпреварват, кой първи ще вземе титлата Хокаге. За съжаление, точно когато епизода започна да става интересен, свърши. Епизода не е лош. Може би ако имаше малко повече напрегнати битки и емоции, щеше да е по-добър. Но за сметка на това, което няма, хумора беше на ниво. Епизода ще го оценя с 7,05 от 10. Разбира се, това е мое мнение и не забравяйте да споделите вашето мнение долу в коментарите. Ще го приема като знак, че сте стигнали до тази част на видеото. В миналото видео бяхме поставили цел 5 лайка и я постигнахме двойно. Дори събрахме и 23 последователя благодарение на The Bulgarian Shinobi. Ако искате, отидете и го подкрепете. Това са трите му канала. Не забравяйте да се абонирате и за мен. За този епизод целта ще е 10 лайка, тъй като вече сме повече хора. И до следващия път. Peace out!